Добре. Какво правиш, да? Играя си. Добре. Тя в момента ще добре. Майка, толкова е точно така. Това е темпо, да, ръцете по-прибрани. Добре, половината мина. Дишай. Добре, 10 секунди остават. Добре. Движи. 6, финален спринт, 4, 3, до края, 2, 1. Като удряш на роль срещу място. Знам бе, ние сме катерили планите нагоре, това е как е такова не работа. Техника. Аз съм 10 лист. Така. Добре, разглавяй си. Спирай. Спирай. Казах. Лягай хубаво. Айде бе, наведи се малко повече бе. Браво! Браво! Точно на видеото. Таза. Хайде, внимавай за таза само. Свали го една идея и не го върти. Точно така, натискай кръка в земята. Перфектно, сега е по-добре. Сега ще намалиме тежестта. Коментирай, да, ще ти изборя точно това се развива умение. Когато се изборя ялко се развиват умение. Да, не спокойни. Донасиш ги и ги отнасиш по устой. Айде последно. Давай.
Давай, последно. Айде, донасиш и ги отнасяш и сме готови. Давай. Айде, отнеси ги. Давай. Така. Айде. Краката ми интересува най-много. Като от самото начало до края имам всички стъпки, които прави. И сега не го спирай, тя ще обърне с друга страна, и последно ми обърни. Обърни се. Добър. Да. Това е много важно, от началото прави една разлика. Давай, ти не мисли, прави си какво си правиш. Която може да бъде много по-ефективна, ако държи десния крак по-напред. Подскача. Давай! Айде още две. Айде последното. Яко я пипни стената.